Един пастор беше казал: купете си един тефтер, по възможност по-дебел тефтер. И нека това да бъде списъка на вашата благодарност. Пишете там нещата, за които сте благодарни. И той каза: ще ви трябва дебел тефтер. Взех този тефтер, помолих се и започнах да пиша: Господи, благодаря ти за това, че съм жив, за това, че имам родители, за това, че имам приятели, за това, че 10, 20, 30, списъка се увеличава. Една страница, две страници и казвам, сигурно 2-3 страници ще се изчерпи. Но този тефтер беше пълен с стотици, може би хиляди причини. Защото колкото повече анализираш и задълбочаваш какво Бог ти е дал, ти можеш да кажеш съвсем общо: Господи, благодаря, че съм здрав. Това е супер. Но когато видиш един незрящ човек как се бори с живота. Видях един блестящ тромпетист скоро в един клип, който няма ръце и държи тромпета с крака си. Когато видиш един човек с деменция, който не си знае името, който 100 пъти пита дъщеря си: ти коя беше? Разбирате ли за какво говоря? Когато започнем да осъзнаваме тези детайли, онзи тефтер става много дебел.